града при Филипи, значи така се казва града. А Филипи сега е отвори там срещу. Античния театър, виж. Его града, его крепостите сте. Това голямо, видали до къде сте готата? Да. Яви стените, като Хисаря му огромен град. Тук ли трябва да се видим къде трябва? Гледай, какви са дебели стени. Архитектурен обект Филипи. Там. Къде пише? Да, ама това и там трябва да се спира. Е, стига, бе. Тай приближи, бе. Гледай, виж под скалите, гледай. Под скалите. Не, не снимай си това, но мислята ме, че виж къде са го направили. Отихвам. Добре, а тука какво да е? А, я виж там напред какво има, я. Я снимай там напред. От... Пробери си когато го пъти, пробери. То много нещо е. А? Да, това е улица. Това е улица, да, вече ми канализация. Ето, улицата е с канализация. Целият град, виж как е разчистен и колко са влезнали надолу, гледай. Да. Като гледам това, това е минус 2 метра слой над тия основи. Значи това е било огромен град. Огромен град, гледай. Ние имаме един ескус на гигента. Той потъна в траволяк и само змии се разхождат из него. А там това, за да е покрито, значи има нещо, има мозайки си. Саши, къде се намираме? Гръцко. Град Филипи, който е станала точно. Една от най-големите битки между римляни срещу римляни. Точно така. Републиканци срещу имперци. Тук са воювали над 150 хиляди римски воювали. Римлянката. Цветенце. Дойде в Гърция да се вземеш цветенце, ли? Да. Искаме се да се разходиме по уличките на този град, ама май ми се струва, че не е отворен за посетители. Защото не виждам. Домати. А? Керамиди, къде? Ето ги там. А, има ли са цигали? Водопровод. А? Хора имаше и там долу. Има ли? Имаше. Ама...
няма да ми стигне сякаш времето. Да. Иначе на драго сърце бих отишъл да се направя една снимка на, на античния театър. Ай, Пищов! Саша, да снимам. Снимай. Да.